Състоянието на устната кухина е предпоставка за здравето на цялото тяло. Микробиомът на устната кухина е съставен от безброй различни микроорганизми. Ако той не е добре балансиран, това може да доведе до неприятни последици. Ново от Elar. Вода за уста Elar Microsilver Hygiene and Protection. Благодарение на антибактериалното и антивирусното действие на Microsilver BG, водата за уста освежава, защитава и се грижи за баланса на микрофлората в устната кухина. Специалната гелообразна формула създава защитен филм, който достига до всички повърхности в устната кухина. Премахва 99,99% от всички микроби като бактерии и вируси, благодарение на антибактериалната и антивирусна съставка Microsilver BG.